И днес ще снимаме на Clash of Clans. Хора, сега ще ви покажа един много яка атака. Танха 8, 2 звезди. Чакайте малко. Ай бе сега. Вижте хора. Танха 8. Както сега ще видите. Вижте хора. Танха 8 и го взех на 2. Само 9 балона, 9 дракона и донейт. Нали там 4 гиганта на левел 7. Така. Гледайте ако правят драконите хора, машинки. И вижте на къде влизат хора, докъде са влязли. То с дракон хубаво, че беше той да влезе навътре. И тук продължението, ама после се отказах. Както виждате хора, вижте и 22 купи съм спечелил. Просто хора, чакай ще кажа човек, просто хора, това е много добре. Спечелих с много ресурс и Dark Elixir. Така, хора, както виждате, тук лабораторията съм пуснал да се апгрейтват гигантите на лева 4. После ще пусна уизърите на лева 4 и после драконите на лева 2. После нали, бомбардивача и стрелците. За тези няма да давам за болните, ще го стана лева 3. И така, хора, вече се атакувам само с въздушна атака, защото не знам, кеф ма просто. Това е много добре. И така. Сега да видим новия ми клан. Така, влязах в този клан. Клан България. Защото хора, тук донейтват. И вижте колко мастера са. От 5, като започнем, до... Той какво е? Той какво е? Той си бил чампион. Както и да е. И стигаме до 14-я. Това са доста мастера. И... не знам. Просто макев клана. И... така, чакайте, че искам драконче. Дъм до нейта. Така, да ви покажа. Кой ще покажа? Тук чакай, ще влязах. Да ви покажа предишната атака. Не знам дали сте виждали. Дали съм я показал по точно де. Така, Танхал 7. Както виждаме, няма донейт. Надявах се да няма, защото не ми трябва. Берберена няма да направи нищо. В смисъл, няма може да уби примерно Уизър на 6 левел. Или Валки. И вижте една гигант бомба го уби хора. И както виждате, доста ресурс. И просто няма какво да говоря хора. Хубаво, че са драконите. Днеска имам късмет с тях. Тук каква е тази армия, бе? Да, хора. Този е ръшнат. Както виждате, Танхал 7. Ръшнат. На 6 левел. А не. Да, на 6 на 5. Мортарица на 3. Уезера на 3. Той на 2. Не знам. Чакайте, забързаме. Чакайте, де съм пуснал драконите, бе? Да. Тук направих два да ги пробвам да видя как. Нали. Дали ще могат да... не знам. Просто да ги пробвам. Да видя дали да спая само дракони. Да, тук не ми стигна времето. Но пак доста Dark Elixir. И както ще да е. Чакайте да видим. Опа. Добре, имам още. Колко часа? В час 28 минути. Час и половина трябва да чакам за тя. Нали, тази армия. Да видим
първенеца ни. И така хора, както виждаме първенеца ни какъв е. Нали, това е... Лара. Чакайте, Лара. Чакайте, сега го видим. Дали? Добре, ще пратя покана този. Танхал 10. Да, както виждаме са го атакували. Да видим армията му. 15 гиганта, 3 бомбардвача, 10 уизера, 10 бойлера, 4 хилра и 3 стрелци. Добре. Да видим втория. Как е? Пак ли Танхал 10? Този път. А някакъв последен Танхал 11 няма ли тук? Са този, ако не е... О, Танхал 11, намерихме някакъв хора. Къде му... Добре. Апгрейдва се на лево 12, лево 12. Кинга. Аре, няма нищо я. Добре, и този. Да видим по-долния. Какъв ще е? Последния чампион. Танхал 11. Това е нещо хора. Левел 8. Няма ли левел 9 от човек? Колко такова? Кой беше? Има някакъв фил тук ти. Да. Иво е явно мастър. Да, ето го. Да видим той какъв е. Още един Танхал 11. Да го видим. Това е хора. Това е машинката. Вижте го хора много добре. Макс Бомб Тауър. Макс Канон. Винаги се бъркам канон. Да видим армата му. Както и да е. Как играе с армия, аз не го знам. Но, както виждате хора, Хайден Тесла левел 9. Последната. Левел 7. О, да. Не знам как играе с армия хора. Просто... Така да е. И... Това беше от мен хора. Абонирайте се за мен, харесайте ми клипа и чао!